Министрите на външните работи на Македония и на Гърция Никола Димитров и Никос Кодзияс имаха работна вечеря в Виена. Срещата се състоя часове преди преговорите в петък с международния посредник в спора за името Матю Нимиц. Това е втора среща между дипломатите на двете държави за последните седем дни. Миналата седмица Кодзияс бе в Скопие, където проведе важни разговори с колегата си Димитров, премера Зоран Заев, опозиционни лидери и албанските партии. След срещата си в Скопие, Димитров и Кудзия съобщиха, че и двете страни имат желание да решат спора за името. Те съгласуваха позициите си и заявиха, че са постигнали известен напредък, но основният спор за взаимно приемливо име остана. Посредникът на ООН Матю Нимиц ще формулира писмен доклад за съвета за сигурност на ООН, в който ще се съдържа онова, което страните вече са съгласували и за което ще се споразумеят в негово присъствие. Гърция настоява за промяна на името на съседната република, за да не я бъркат с гръцката област Македония и смята, че Скопие води Политика на иредентизъм, т.е. опит за анексиране на чужди територии към предполагаемо еднонационалната държава. Макар и страната да е призната с конституционното си име Република Македония от 142 държави, заради позицията на Гърция в международните организации тя членува под името бивша Югославска република Македония. Спорът между двете страни, който продължава почти 30 години, затруднява приемането на Македония в НАТО и Европейския съюз.